тръгнал Данаил за Германия далечна, с надежда за работа и съдба полечна. В Офенбах на Майн адреса си намери, но поща пристига, документи на бариери. Първо фиша дойде, твоят номер е там. Да работиш с гордост, без страх и без срам. Здравната каса те пази с закон, а данъчният номер е твоят важен тон. Ох, Германия, държава на реда, всеки номер важен е като за победа. Клиентски номер търсим 1, 2 и 3, Да подредим живота, да не ни боли. от фирмата за дълг писмото пак дойде, но Данаил е смел, решение ще изведе. Ще направим план, вноски ще реди, с воля и търпение дълга ще стопи. В Офенбах слънцето бавно изгрява, Данаил документите си подрежда със слава. Взима химикалка, формуляра попълва. Честен е човекът, дългът ще се погълва. Пишем сумата, колкото можем на месец, да не е тежко, да не е на плещите жест. Вноската се слага, подписа е